Добър ден, уважаеми зрители! Започва Лице в лице тази седмица с мен Мария Цънцарова. Днес в пленарната зала изглежда вече беше сложена точка на първата част от опитите да се състави правителство. Е, не се случи с мандата на Има такъв народ. Президентът сякаш изглежда с развързани ръце вече да продължи конституционната процедура и да връчи мандата на втората политическа сила ГЕРБ. Сега при мен е председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова, за да говорим за полезните ходове пред вторите в Народното събрание. Здравейте! Здравейте! Да изговорим още веднъж това, което се случи днес, защото то някакси не протече гладко, а изглежда, че ГЕРБ не съдейства да свърши по-бързо тази мъка по приключването на стъпката от конституционния път на връчване на мандатите. Напротив, ГЕРБ беше единствената партия, която отстоя държавността, зачете конституцията и правилата. Защото в безпрецедентна ситуация сме, в конституционен топик бяхме, дори на ръба на закона и конституцията, с първо факта, че кандидата за министър-председател подаде своето заявление по лични причини, че не желае да получи този мандат, че няма да предложи състав и структура на Министерския съвет, но и с факта на напускането на пленарната зала от партията мандатоносител, която излъчи кандидата за министър-председател господин Николов. В тази ситуация вие днес цял ден медиите я коментирате. ГЕРБ беше единствената, която предложи от една страна проект за решение, което считахме, че беше по-правно и коректно спрямо Конституцията и правилника на Народното събрание. Може ли по същество, госпожо Атанасова, да ни кажете какво имаше в първия проект, който очаквахме, че ще се обедините всички около него и защо предложихте алтернативен? Всъщност, партиите на първия председателски съвет по този повод се обединиха около факта, че следва да има акт на Народното събрание и тук, въпреки различните мнения, включително на председателя на парламента, след като изслушахме и представителите на президентската институция, говоря за госпожа професор Друмева, която е секретар на президента по правните въпроси, взехме единодушно решение, че такъв акт трябва да има. А вчера беше денят, в който председателя на парламента пое ангажимент, че това решение ще бъде съгласувано, изпратено на всички, както и написано от самата нея. Когато аз го получих, с нощи в 19 часа потърсих госпожа Митева, тя все още беше в парламента, изразих нашите съображения по отношение на текста, който считаме, че нарешението не беше особено коректен спрямо българската конституция. Кое не беше коректното според вас? Българската конституция си служи с два термина. Както и конституционно решение по дело номер 20. Мандата е успешен, мандата е неуспешен. Избира или не избира министър-председател съответно. Тоест ние считахме, а и в основанията на самото решение, че трябва да присъства такъв текст. Това всъщност и не само стана повод нашата парламентарна група да предложи в пленарна зала редакция и нов проект на решение. Искахте да е ясно, че не е успешен този мандат и не е избран на кабинет. Вижте, със сигурност указът на президента е стабилен акт. Той е внесен в Народното събрание и президентът нямаше никаква друга възможност, ако Народното събрание не се произнесе, да продължи конституционната процедура. Със сигурност вярно е, че е прецедент, но този прецедент не се дължи на никоя една друга парламентарна група, на групата на Има такъв народ. За първи път се случва. Първо, да се излъчи кабинет и министър-председател, мандата да е завършил успешно, защото така е, действително сложна ситуация имахте да решавате. Но госпожа Митева каза, че проекта на решение е бил във връзка с указа на президента, а не с избор на министър-председател. Тоест не е имало необходимост от това да излизате с втори вариант. Но това някакси беше част от тактиката по-скоро в зала. Какво целеше цялото това нещо, което видяхме? Вижте, днес поведението на госпожа Митева днес не го одобрявам. Ще ви кажа, че аз не разбирам
първият човек в една парламентарна република да напусне своето най-високо място, макар че тя е първа сред равни, за да се даде възможност на една парламентарна група да не присъства в решаването на казус, който тя е създала. Това, че аз мисля, че до тук се стигна, защото Има такъв народ, се притесняваха от дебат. Очевидно са се притеснявали и от някакво гласуване, ако четем постовете на господин Трифонов, че може този кабинет да мине. Нека отново да кажа и това, ако трябва да се провери назад във времето. ГЕРБ беше първата парламентарно представена партия, която заяви, че няма да подкрепи този кабинет преди около седмица. Още по-рано заяви господин Борисов, че ако се наложи, ще излезете от зала, за да има нисък кворум и да мине този кабинет. Окончателното решение на изпълнителната комисия на ГЕРБ беше оповестено публично, че ГЕРБ няма да подкрепи този кабинет. Днес стана ясно единствено това, че ГЕРБ прояви разум, защото в противен случай бяхме на ръба на конституционна криза, политическа такава, докато всички други партийни лидери и партии стояха в някакви ъгли с ръце в джобовете и се чудеха какво да правят. Защо все пак не подкрепихте решението? Вие осигурихте кворум, помогнахте да се гласува решението, но бяхте срещу. Защото считаме, че то не е правно коректно. Това единствените нашите аргументи в пленарна зала днес не бяха политически. Те бяха само юридически. Аз съжалявам дори, че дебатът нямаше достатъчно възможност да се говори по същество, а и нямаше особен смисъл, защото в предходните два дни нивото на нажежаване на обстановката наистина вече е дочервено в пленарна зала. Но аз изпитвам дори известно съчувствие като човек към господин Николов, защото първо, че неговата номинация, зад неговата номинация не застана дори собствената му партия, която го излъчи. Второ, той беше номиниран едва четвърти, след като бяха номинирани госпожа Стефанова за премиер, господин Василев, после господин Илиев, така се говори в кулоарите. Накрая той, като че ли два часа преди да му се връчи мандата. Това са вътрешно партийни процеси, но може ли само нещо, което е важно? Това, че казвате, че смятате, че юридически сте имали и все още имате забележки и заради това сте гласували срещу, означава ли, че има опция ГЕРБ да оспори цялата процедура по връчване на мандатите пред Конституционния съд? Подобна опция днес беше изговорена като възможност от доцент Киселова, беше наш събеседник. ГЕРБ към този момент не обсъжда подобна опция. Ние винаги сме заявявали, че на България в момента и трябва стабилно правителство. Призоваваме партиите, на които ще бъде партията, на която ще бъде връчен третият мандат, да положи всички усилия, защото това, което се случва днес, вчера и миналата седмица в пленарна зала, сигурно е забавно или някаква демонстрация на определена партия, че може да счупи системата. Но България, нашата държава, родината ни е изправена пред серия предизвикателства. Ние не говорим изобщо за COVID-кризата, а броя на болните расте. Не говорим за мигрантската криза, а броят на мигрантите расте. Не говорим за план за възстановяване, а България е една от последните две държави, които не го е внесла и няма финансиране. Този ред на мисли днес служебният министър-председател Стефан Янев призова и помоли за разум от страна на народните представители. ГЕРБ ще съдейства ли за това да има комисия по бюджет и финанси и да се разгледа актуализация на бюджета? Ето и за това не говорим. Ние не говорим за комисии за важните теми за държавата, а се прави демонстрация на агресивно поведение в пленарната зала и извън нея. Чупят се устоите на демокрацията, саботира се и се агресира върху конституцията, правилата. Върви ли се към създаване? Това е много важен въпрос. Ще има ли актуализация на бюджета, защото разбираме, че парите няма да могат да бъдат харчени. Има ги, но няма да могат да бъдат управлявани. Какъв е финансовият ресурс в държавата, ние не знаем официално, защото ГЕРБ постави финансово стабилна и икономически стабилна държава. Към този момент дали ще се сформират парламентарни комисии, аз не знам. При
нивото на агресия в пленарната зала. Да, водят се разговори между парламентарните групи, включително обсъждаме на председателски съвет разпределението в комисиите, но това все още не се е случило. Нещо повече, този проектобюджет ГЕРБ няма да подпише празен чек за някакви харчове. Ние трябва да видим какви са наличните ресурси, за какво смята финансовия... Запознахте ли се вече с актуализацията, която предлага служебното правителство? Смятам, че всичко необходимо, свързано с актуализация на бюджета, трябва да разгледа ресорната експертна комисия в Народното събрание. Която не е ясно дали ще я има. Изобщо много въпросителни. ГЕРБ има ли воля да се осъществи тази актуализация на бюджета? ГЕРБ категорично няма да подкрепи актуализация на бюджета, без да знае какво съдържа тя. При всички положения, ако... Казвате, т.е. трябва да се създадат комисии. Има такъв народ, също имат собствен вариант на актуализацията на бюджета, който предлагат. И други парламентарни групи има собствен вариант. Но бих искала да кажа следното. Ако това продължава да се случва, това ежедневие, тази агресия и рушене на държавността, аз смятам, че колкото по-бързо някоя от партиите, които имат шанс да направят трети мандат, защото струва ми се, че наблюдаваме нещо ново. Еуфоричната консолидация на партиите с шпаклите, които трябваше да чегъртат, изведнъж се разпада. Кой ще вземе третият мандат? Дали ще може да направи правителство? Защото отново казвам, че е нужно на България стабилно управление. Сега вие и днес ви попитаха, защото очевидно имате впечатление от този председателски съвет, който явно много бурен е бил по преразказите. В този диалог, който и вие сте участвали, виждате ли възможност тези три партии или четири всъщност необходими да се срещнат помежду си и да направят правителство, за което призовавате или просто призовавате, за да е, така, да е ясно, че сте изразили такава позиция? Аз очаквах, че колегите ще проявят разум с основна грижа към нашите общи избиратели, защото всеки народен представител представлява целия български народ. Това, което виждам, ще е меко, ако кажа, че не ми прави добро впечатление. То е скандално. Горят се мостове, дори вече няма нормален диалог между някои от парламентарните групи и техните представители. Вярно ли, че са се обиждали по време на председателския съвет спряганите за партньори доскоро? И днес пред ваши колеги коментирах, че председателския съвет е помощен орган към председателя и той се свиква, когато трябва да се вземе решение и да има някакъв консенсус и нормален диалог между различните партии. Това, което наблюдавах днес, излезе извън тона на нормалността, дори в човешките отношения, не в политическите, което е изключително жалко. Тревожно звучи това, което казвате. Да се върнем обаче от кабинета на председателя на парламента, където се е случвало това, в пленарната зала днес. От трибуната здравният министър, служебният здравен министър Стойчо Кастаров заяви, че дава на прокурор и Бойко Борисов, Кирил Ананиев, Костадин Ангелов, техните действия, свързани с детската болница. Така злополучния проект за детска болница. Вие бяхте и здравен министър. Има ли основание вашите колеги да се притесняват от подобна проверка? Първо, не одобрявам напоследък твърде често раздаването на присъди от парламентарната трибуна. Включително си позволяват служебни министри да сочат с пръст невинни, виновни, престъпления и така нататък. Това са квалификации, които независимата съдебна власт борави с тях, а не служебните министри. Но на въпроса. Аз мятам, че правителството на Борисов и министрите Ананиев и Ангелов направиха всичко възможно, така че да започне процедура по строеж на детската болница. 9 милиона са изплатени авансово към консорциум от строителни фирми, без дори да има виза за проектиране. Как може да бъде обяснено това? При всички положения, цялата необходима документация, вероятно, ще се провери детайлно. Аз от позицията на народен представител, не само като колега на настоящите народни представители Ананиев и Ангелов, мога да кажа, че
не допускам да са вземани незаконосъобразни решения. Не допускам, защото все пак в Министерство на здравеопазването работи и администрация. Не само с подпис на министър се вземат решенията. Има различни процедури, има различни комисии. Допускам, че са се вземали законосъобразни решения, защото всеки е наясно, че носи отговорност за своите действия. Че и действия, които не са съвсем морални, могат да бъдат вкарани в законова рамка. Вие наистина съм сигурна, че сте в течение заради експертизата ви и в здравеопазването. Вие бяхте министър. 9 милиона изплатени ли са наистина авансово на фирми, без дори да има виза за проектиране? Аз не давам огромен кредит на доверие на казаното от министър Кацаров, защото той с много данни злоупотреби в пленарната зала, включително по темата детска болница. Днес като че ли презентира една новина, която не е нова, за това болница Лозенец да стане детска болница. Това решение съществуваше през 2018 година. Министерския съвет го взе в правителство на Бойко Борисов. След това обаче Комисията по здравеопазване го отхвърли. Беше преосмислено. Да, и Комисията го отхвърли. Тоест, ние винаги, и днес аз заявих своята подкрепа от парламентарната трибуна, че това решение може да бъде взето веднага, защото болница Лозенец от почти две години е болница, която е еднолично търговско дружество, собственост на Министерство на здравеопазването. Тоест, министър Кацаров през тези три месеца, вместо да търсеше някакви компромати за своите колеги от предходен мандат, можеше вече да вземе решение болница Лозенец да бъде национална педиатрична болница. Това не се случи, но за всеки трябва да се съди по делата му. Само на финала, имате ли вече индикации от президентството, кога ще бъде връчен вторият мандат на Даниел Митов? До момента, до който влязох в студиото, не. Така или иначе, надявам се, че през следващата седмица това ще стане. Ако не утре. Много ви благодаря, госпожо Атанасова. А ние продължаваме с разговор с заместник-председателя на Народното събрание Кристиан Вигенин само след кратко прекъсване. Бъдете с нас!